Как да изберете правилният тип бетон за вашият проект? Нека разгледаме различните видове бетон, техните приложения, предимства и недостатъци. Бетонната смес RMS елиминира трудностите при приготвянето на бетон, като използва смес, която е предварително смесена в завод и транспортирана до строителната площадка. Предлага се гама от готови смеси с различен състав на материал, за да отговаря на различните приложения. Употреба основи, алеи, тротуари и други. Предимства: прецизен контрол, ефективност и намален труд. Недостатък: ограничен срок на годност след смесване. Самоуплътняващ се бетон. Той е проектиран да тече и да се утаява в кофража без вибрации. Съдържа суперпластификатори и стабилизатори, за да увеличи лекотата и скоростта на течение, като се уплътнява във всяка част на формата без никакво отделяне на едри агрегат. Приложенията: архитектурни елементи, сглобяем бетон, висококачествени покрития и други. Предимства: подобрени повърхности, покритие и намален труд. Недостатъци: ограничен избор на материали и по-високи строителни разходи. Високоефективен бетон. Този вид бетон е проектиран за висока издържливост, здравина и обработваемост. Специалната му смес от специфични добавки или смеси му придава тези свойства, които го правят идеален за тежки приложения. Високи сгради, мостове, проекти, изискващи висока издържливост. Предимства: висока издържливост, здравина и минимална поддръжка. Натрошеният бетон, известен още като рециклиран бетонен агрегат, се произвежда чрез раздробяване на съществуващи бетонни конструкции, като пътища или тротуари, на по-малки парчета, които да се използват повторно с други приложения. Озеленяване, пътеки, вътрешни дворове, езера и настилки. Предимства: икономически ефективен, намалява отпадъците от депата, универсален. Недостатъци: по-малко издържлив, по-ниско качество и естетичен вид. Фибробетонът съдържа влакна като стоманени, естествени или синтетични влакна, за да увеличи структурната цялост и устойчивостта на напукване. Приложение: индустриални подове, торклет, бетонни конструкции, изискващи повишена издържливост. Предимства: намалено свиване, напукване, подобрена устойчивост на напукване и издържливост. Недостатъци: намалена обработваемост, необходимост от щателно смесване и по-висока себестойност. Бързо стягащият се бетон, както подсказва името му, е бетонна смес, която втвърдява по-бързо от стандартния бетон. Употреба: стълбове за огради, дребни ремонти, пешеходни пътеки, настилки. Предимство: бързо съхнене за бързо завършване на проекта. Недостатък: бързото съхнене означава, че има по-малко място за грешки след изливането на бетон. Пропускливият бетон е пореста смес, която позволява на водата да преминава през земята и да се инфилтрира в нея. Проектиран е да се справя с бурни условия, като намалява оттичането и подхранва подпочвените води. Приложения: паркинги, алеи, тротуари и други повърхности, където е желателно проникването на вода. Предимства: намален отток на дъждовни води, подобрено подхранване на подпочвените води, подобрено качество на водата. Недостатъци: по-ниска якост, запушване, ограничена способност за замръзване и